България имаме 4 сезона, което си е дар от Бога. Зимата имаме сняг от декември до април. А в курортите сезонът продължава над 100 дни. И не само това. Нашата столица София е в подножие на планина – Витоша. След натоварен ден, нощната писта е само на половин час разстояние от центъра. Как ви се струва? Намираме се в снежната Пирин планина. Името Банско ви е познато. Градът е един от най-големите зимни ски курорти на Балканите. Тук през последните няколко години се проведоха състезания от Световната купа по ски алпийски дисциплини и сноуборд. Чували сте за Александра Жекова. Нашето красиво момиче е световен шампион в дисциплината бордър крос. Банско предлага прекрасни условия за каране на ски с 18-те си писти. Тук работят много ски и сноуборд училища. Рила планина. Боровец е най-старият български зимен курорт с над 100 годишна история. Той се намира в подножието на връх Мусала – 2925 метра. Най-високия връх на Балканския полуостров. Любителите на зимните спортове имат на разположение модерни ски съоръжения, кабинков и седалкови лифтове, детски снежен парк, а пистите са с различна трудност. Една от тях е кръстена на Петър Попангелов, най-успешният ни скиор в алпийските дисциплини. Какво по-хубаво от това след изтощителен ден в планината да се отпуснете в топъл минерален басейн или сауна? Възможностите са много. Опитайте нощния живот в курорта. Родопа планина. Пистите в Пампорово са най-подходящи в България за каране на ски дори при минимално количество сняг. Съоръженията, които ги обслужват, са с капацитет над 11 000 човека на час. Почти всички ски писти в курорта започват от връх Снежанка, като тяхната надморска височина е от 1926 метра. Курортът предлага отлични условия за спорт и забавление. От няколко години имаме перфектно поддържан сноупарк с халфпайп за по-смелите скиори и сноубордисти. Съвсем близо до Пампорово се намира и Чепеларе, един от градовете с традиции и дълга история в ски спорта. Много български спортисти, като олимпийската шампионка по биатлон Екатерина Дафовска, са започнали кариерата си тук. Тук ще намерите чудесни условия за зимни спортове – ски, сноуборд и свободно спускане. Опитайте традиционните родопски ястия. Ако търсите по-уединено място, където да съчетаете селски и ски туризъм, нека ви покажем едно такова местенце. Представяме ви село Широка лъка. Край стойките се намират върховете Голям Перелик, Снежанка и Мечи Чал. Оттам гледката е неповторима. Може би сте от тези, които предпочитат зимните спортове заради допир с дивата природа, далеч от тълпите и шумните нощни улици. Тогава отидете до Осогово, Момчиловци или Седемте рилски езера. С моторна шейна или ратрак можете да стигнете до някой склон, по който никой не се е спускал досега. Тук е раят за по-напредналите скиори и сноубордисти. Самите езера са затрупани дълбоко под снега през целия зимен сезон, но почакайте да видите това уникално място през лятото.
Показахме ви само една част от възможностите за ски туризъм в България. Много още места останаха скрити. Когато дойдете тук, вие сами ще откриете вашето място. България през зимата. Очакваме ви!